започнах да свиквам с размера на улиците, размера на колите, изобщо с пейзажа. В началото беше много странно. В България работих като директор на детска градина. Сега няма нищо общо с това. Харесва ми, интересно е за мен, нещо ново, с което не съм се занимавала никога през живота си. По принцип обичам като предизвикателство да приемам. Добре се чувствам. Аз прекалено много информация имам за страната и през тези години, нали, с самото желание да дойда. И няма нещо, което да ме изненада. Мисля, че Америка за всички е една голяма мечта и я свързват с много пари и с някакво благоденствие. И аз сигурно има много пари, като гледам, нали, около себе си, но най-важното и най-хубавото са възможностите, които дава страната. Но съм впечатлена от чистотата, от поддържането на пространствата в града и изобщо. Супер. В България много рядко се използва, нали, моля, благодаря. Това са думи, които се знаят, но тук е просто ежедневие. Тук за всяко нещо. Моля, благодаря. Хората са усмихнати. Дори да не знаеш езика, дори да не те разбират, те ти казват: ти си супер, ти си върха, нали, стимулират. Много готино. Всички са много приятелски настроени. Да, страхотно се чувствам. Не чувствам носталгия. Може би, защото се чувам с хората, които обичам, виждам ги по интернет, но специално към България носталгия не чувствам. Не. Доста неща вече познавам, ориентирам се. Така започнах и, нали, с езиковата бариера малко отпада като проблем. Все повече започвам да разбирам какво ми говорят, да, нали, отделям и думи, и да чувам езика, защото имам някакви начални познания по английски, които ми помагат. Всичко е нормално. Това си говорихме с една приятелка и казвам: в България, ако знаят какво значи да се работи, просто ще влезнем сигурно още веднъж в Европейския съюз. Ти си от 11 до 4, обаче ще дойдеш в 11 без 15, трябва да си влезнал в салона. Иначе ще си от 10:30, за да може да се повлечеш, нали, 15 минути, 11 без 15, ти да си влезнал на работното място. Докато, да кажем, в градината, в която работих, персонала си е от 7, значи те идват в 7, ти първо се преобличат, работно облекло и така малко се разтегляни понятията за работно време. Да си мигрант не е лесно. Не всеки има смелост да зареже всичко и да тръгне и да отиде в нищото, както се казва, и да постигне нещо. Да промени живота си изначало. Иска се смелост и не всички го могат. Аз не си представям, че ще съм в България. България е хубава страна, като страна бих ходила на екскурзия. На почивка да видя роднините, но честно казано убедена съм, че там нещата няма да се променят скоро. Дали, колкото и песимистично да звучи, колкото някои да са разочаровани от отговора ми, просто мисля, че няма. Там нещата няма да се променят. Не съм кошмари. Спа много добре. Споменах, че работих като директор на детска градина. Изчезваха ми децата. Това е много интересно. Да. Скачам и казвам: край някой за децата. Градината нещо се случи. Спокойно съм, въпреки че, нали, съвсем друго естество ми е работата, друг начин на живот, много емоции. Добре. Добре, много хубаво спя. Нещо, което съм си представила преди време, си казвам: Боже, сега, нали, да имам така, да ги пипна истински. Виждала съм долари, нали, но друго е да знаеш, че си заработен и с това ти плащат. И си казвам: в портфела ми така да имам долари. И сега си отварям портфела и наистина има долари. И гледам и викам: Боже, наистина се кефя, и викам: Боже, колко са хубави. Така. И то долари, нали, за мен е важно да са долари, защото мечтата ми е, нали, да съм в Америка. И съм си го представила. Много е хубаво усещане.
Мечти има много. Специално като за Америка Да. нови цели. Значи, да, предишната им беше да дойда. Сега вече нещата опират как ще продължа от тук нататък и как ще се развия. На първо време много държа с език да се справя. Записах курс по английски и имам така увереност, че ще успея да го науча оттам нататък нещата за мен. Ще бъдат много по-добри, да. Разправих колко е тежко, как така трябва да имаш доста кален дух, защото така или иначе всеки имигрант, който дойде без нищо тук, потъва до дъното и само тия, които могат, изплуват, тия, които не могат, си остават на дъното. Аз така доста и помагам и така и осигурих един soft landing за нея, така да се каже. И сега започвам да съжалявам, защото тя никога няма да разбере какво е да дойдеш с един сак и един куфър в Америка и да не познаваш никой. И като отидеш да попълниш application за работа и като пишат, ако нещо се случи с тебе, на кой ще се обадим и ти да не знаеш. Да не говорим, че не можеш да си попълниш application, няма как. Времето те притиска, найма вече тече, няма какво да направиш, нямаш друг избор. Знаеш език, не знаеш, притесняваш се, не се притесняваш, трябва да се справиш. Трябва да се справиш, трябва да намериш начин да заработиш и да почнеш да получаваш пари и по някакъв начин да живееш, да оцелееш. Аз съм привърженик на шоковата терапия и мисля, че един човек така трябва да го пуснеш, да усети всичко изведнъж. И той полека, че пускаме, аз се опитвам така да й осигуря необходимия шок, за да може да заздравя духа и за да може нейната нова идентичност да може да бъде изградена върху солидна основа. Шоковите моменти ли? Примерно, тя още първи ден като дойде и дадах колата. Хвърлих я в движението по магистралата, нагоре-надолу. Да. Какво друго? Опитвам се да я бутам тя сама да си търси работа, като отидем някъде и казвам, влизаш и питаш. Прави ли го? Доста трудно, доста нервни коства. На мен лично шока е по-голям за мен, може би, отколкото за нея. Понякога, когато вали ми се сърди, че не ходя да я взимам. Например с колата, това е още един допълнителен шок, който аз си осигурявам. Не взимаш, нали? Да, позволявам се да остава да се загуби, примерно, понякога и да не й дам direction как да се ориентира, за да може сама да свикне и да се ориентира по-бързо обстановка. Не оправя се. Всички се оправят, просто човек трябва да се повярва. И когато човек мине през няколко такива трудни момента, започва да вярва, че може да направи всичко.